Събрахме се не срещу една валута. Събрахме се за честта си, за достоинството на семействата ни, за родината си, за това, че една власт си позволи да тръгне срещу всички нас по този начин. Този площад днес тежи! Този площад тежи много повече от всичко друго! Много повече от телевизионните им студия! Но днес дойдохме тук различни хора, с различни политически виждания, с различна окраска, партийна, безпартийни, граждани и така нататък и така нататък. Повече от 50 000 сме. Идентично е положението в още много градове в България. Имайте кураж, можем да успеем. Конструкцията им е крехка. Тези хора, които се опитват с измама да изтрият българската валута, българската символ, да изтрият България, са страхливи хора. Това, че всички сме днес тук, за тях е огромен проблем. Това правителство няма право с измама да се опитва да подмени дневния ред и икономическите символи на България. Това няма как да се получи, ние няма да го допуснем. България е по улиците. Искаме си референдума. Оставка! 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 Някои казват, защо в събота, защо пред празната сграда? Не се притеснявайте от това. Те гледат, слушат, следят много внимателно. Уплашени са. Цялата им пропагандна машина работи на пълни обороти, само и само да обезмисли това, което правиме тук днес и което ще продължим да правим заедно, докато не постигнем това, за което сме се събрали. Благодаря на всички ви. Присъствието ви днес тук е историческо. Ще разберете през следващите седмици, че нещата няма да приключат по този начин. И това трябва да бъде ясно на властта, която се събра в грях и чрез фалшификация сега се опитва да изхвърли 145 годишната ни национална валута в кошчето на боклук, за боклук в името на своите господари, на тези, на които служи, и ние определено нямаме усещане това да е българския народ. Благодаря ви още един път, че сте тук. До победа! До край! Ще дам сега думата, приятели, на господин Недялков, един от хората, да не кажа и от водещите двигатели на всичко това, което се случи през последните 2 месеца. Приятели, поклон, че сте тук, поклон, че не се оплашихте и на вас, и на вас, и на всички хиляди. Тук сме поне 50 000 по наши изчисления. Този площад не помни толкова хора от началото на демокрацията. Сега сме в края на демокрацията. Сега убиват демокрацията. Сега сламеният премиер Росен Желязков и Наталия Киселова забраниха референдума, потъпкаха пряката демокрация, потъпкаха правото ви да бъдете питани как да живеете и дали да се разплащате с една валута, чужда валута, която няма нищо общо с нашата история. Приятели, властта на компрадорите, на Бойко Борисов, на ГЕРБ, на ДПС,
на ППДБ, на БСП. Властта на цялата управляваща масия иска да пороби България и да я подари на колониален режим. Затова убива българския лев. Планът е много прост. На 4 юни 1880 година Народното събрание приема закон за сечене на монети. Това е рождението на българския лев. Точно 145 години по-късно, на същата дата, излиза прословутата конвергенция, за да погребе българския лев. Приятели, българския лев не е просто валута. Това е един от националните символи. Това е белег за идентичност, заедно с знамето, с химна и с герба на България. На герба на България има изобразен лъв. Това е българския лев. Националният герой на България се казва Васил Иванов Кунчев и е известен като Левски. Посягайки на лева, те посягат на паметта на Васил Левски. Това ли искате да им позволим да направят? Имаме много малко дни. Приказките са излишни. Ние ви предлагаме в сряда на 4 да блокираме Народното събрание, защото точно тогава ще дойдат еврокомисари ето в тази сграда. Ще дойдат еврокомисари, които да прочетат погребално слово за българския лев и погребално слово за България. Да блокираме парламента. След и да не допуснем това да се случи. Народът има право да се съпротивлява, когато властта се изврати в тирания, както се случва в момента. Няма да се предаваме. Нищо не е свършило, докато не свърши. В момента на площада има поне 50 000 души. В момента в цяла България са излезли още 100 000 души в 108 български града. В момента има протести пред българското посолство в Лондон, пред българското посолство в Испания, пред българските посолства в Франция, Чехия, може би и в още държави. Призовавам и моля всички, които са се събрали да изпращат клипове до нас, за да ги публикуваме, за да се види, че стотици хиляди българи са на улицата и искат да бъдат питани. Ние не сме по-малко европейци, защото искаме да запазим лева си. Ние не сме копейки, ние не сме агенти на Путин, ние не сме агенти на Кремъл, ние сме българи. Отвратителната пропаганда на правителството, обладаните и купени медии, BTV, Нова телевизия, БНТ, укриват това, което се случва тук. Укриват това, което се случва тук. Те ви лъжат, че няма да станете по-бедни. Истината е, че на 2 януари вие ще се събудите по-бедни, а богатите ще се събудят още по-богати. Това се е случвало навсякъде, където е приемано еврото. Няма да им позволим това да се случи. Блокираме парламента. Когато свършим тук, отиваме на голямо шествие из София до Орлов мост и до пълна блокада. Времето на приказките свърши. Те не чуха своя народ. Ще завърша с думите на големия Иван Вазов. България цяла сега нази гледа. Този връх висок е. Тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Да живее България! Благодаря, Недялков.